Здравейте, приятели! Отново сме заедно и ще поговорим за това, което се случва по света, в Европа, в Източна Европа и разбира се двете войни. Тяхното развитие в Украйна и в Израел. Но преди да започна, по традиция ще ви напомня, че който иска, има възможност, би могъл да подпомогне развитието на моя канал, чрез PayPal или абонамент в платформата Patreon. Това е, което исках да ви подсетя и започваме набързо с военната сводка от Украйна. В Украйна започваме от групата войски Север на украинците. Това е по границата между Украйна и Русия, Белгородска област. Там положението е както от месеци насам. Готовност на военни части от руската страна, зад границата естествено, държавната граница. Украинците са принудени да държат войски за отговор на евентуално настъпление. Постоянни диверсионни операции от страна на руснаците, париране на тези операции от страна на украинците и продължава това ежедневно, без изменение на обстановката. По-интересно е малко по-на юг Купенско-Лиманско-Бахмутското направление. Купенско-Лиманското направление е много напрегната обстановката, ожесточени боеве, но има леко отслабване. Защо? Защото има ново прегрупиране на руските войски, доокомплектоване на армията и подготовка за нова операция. На този момент обаче фронта е без изменение. Лиманско направление също така, 25-та армия се доокомплектова, тя е достатъчно разбита, доокомплектова се и се готви за нови подвизи в кавички. Бахмут, там също е изключително горещо и за съжаление руските войски имат известен частичен успех при Клещиевка. Те се придвижили с няколко стотин метра. Естествено блокирали са, но са отвоювали тези позиции и не са върнати обратно от украинските сили. В направление Таврия най-напрегнато е при Авдеевка. Непрекъснати атаки. 26 броя за едно денонощие. Но вече се включват, знаете, че над 200 единици техника бронетанкова бяха изгубили там, но отново са намерили и заедно с пехотата на малки части, малко по-скоро подразделения, атакуват непрекъснато, огнен вал преди това от оръдийните системи плюс планиращите авиобомби. Просто няма останал камък върху камък там. И е изключително трудно да се отстояват позициите. И се споменава, че е превзето едно укрепление, това вече е ново нещо, което още 14-та година е строено, 2014, и до сега са успявали да отстояват. Но, пак повтарям, непрекъснат артилерийски огън, подкрепен от авиация и съгласувано прекратява се, атакуват с пехота. За сега няма някакъв по-сериозен пробив, но това е много симптоматично. Просто руската армия са решили на всяка цена да премажат Авдеевка. При Маринка положението е подобно, но то, за разлика от предишните съобщения, сега е малко по-спокойно, ако може въобще да се употребява тази дума. Тя е разрушен град призрак, но целта е също да бъде превзет.
Отблъснати са руските войски, но се прегрупират за нови атаки. Запорожкото направление ще споменем само, че най-важното при Роботино вербовое, там има челни сблъсъци. Боеве по фронта, очевидно, след като не успяха по фланговете да пробият, са решили да върнат украинските войски чрез фронтови челни атаки. На този етап не се отдава и даже споменават наблюдателите, че има отново леко придвижване на украинските войски. Всъщност, те там се опитват, когато идея в близкия месец да стигнат до околностите на Токмак, за да поемат контрол на логистиката с фронтовата артилерия. На руската логистика става въпрос. Херсонско направление. Провежда се активна контрабатарейна борба от страна на украинците срещу артилерийските системи от левия бряг на руснаците. Бойците, които извършиха десанта на левия бряг, украинските войски, се задържат там, направили са пробив около 8 км, но там не може да се окопаят, защото на около метър вече излиза, че и по-ниско, излиза подпочвена вода. Там е ниско, блатисто, а освен това има едни господстващи височини, силно казано, но няколко десетки метра, където все пак са заети са от руските войски. Целта на украинците да се преборят за тези височини, които контролират околността. 8 км не е малко, но не може да се говори за истински плацдарм. Плацдарма се счита около 15 км радиус. Значи, като излезете в една точка на крайбрежието, описвате един полукръг с 15 км радиус и това е вече началото на един истински плацдарм. Защо 15 км? Това не е случайно, защото повечето артилерийски фронтови системи бият под 15 км. Минохвъргачките пък до 5 км максимум. И малко повече да речеме, но иначе няколко стотин до няколко километра минохвъргачките покриват. Фронтовите оръдия 7, 8, 10, зависи пак и от снарядите. Тоест 15 км вече, след 15 км трябва да се включи далекобойната артилерия, системите град. Знаете, че и не само град, ураган, имат различни системи руснаците, но знаете, че те са изключително неточни. Значи отклонението на една ракета от град стига до 700 метра. Затова тези системи бият по площ, което също е изключително неприятно. Те покриват определена площ и там е много, знаете, голяма е ракетата, голямо количество взривно вещество и когато паднат няколко ракети наоколо, не остава нищо. Така че тия 15 км все още не са достигнали и не може да се говори за плацдарм. Задачата на украинците е една от задачите е да привлекат войски на този фронт отгоре, от източния фронт, Запорожие, малко по-нагоре Авдеевка, ако може да се откъснат войски, които да се насочат да спират опита за пробив на украинците и така да се облегчи задачата на останалите подразделения и части по фронтовете. Но, идеята е и друга. Ако това не се осъществи, те пък ще се възползват. Ако няма прехвърляне войски за подпомагане, те ще се възползват да развият това настъпление. А пък Кримската перешейка, както те я наричат, не е никак далече. Така че може това наистина да се развие в един
едно направление основно за атака към Кримския полуостров. Но предстои да видим, много зависи как ще реагират руснаците. За сега те не отговарят с мощно прехвърляне на войски. И може би ще се, след като се завземе един плацдарм истински, ще се построят понтони, ще се привлече ПВО сериозно и вече с бронирана техника. За сега има БМП-та само прехвърлени и то не е голям брой, но вече танкове, други бронирани машини. Според Роман Свитан, почвата е подходяща дори при дъждове за верижна техника. Колесна няма, може да се движи. За разлика горе от Донбас, където е някакъв чернозем лепкав, затъват и до там. Тоест в есенно-зимния сезон може би това ще бъде едно приоритетно направление, но предстои да видим. И трябва да отбележим ударите с дронове Шахед по цялата територия на Украина, даже са опитали и по Киев. И то една по-нова тактика, призори, преди разсънване. Все пак трябва тормоза да бъде пълен. То път са изстреляни от страна на Курска област. Към 20 броя, като 15 са свалени. 5 са изпуснали. И ако се погледне, това си е 25% неуспеваемост. Значи 75% успеваемост на силите, които се борят с тези дронове. Това е сравнително недобра. Една добра противовъздушна отбрана трябва да бъде над 85-90, може би процента. 75 е сравнително малко. Но не е лесно. Другото, което не само от Курска област, но тези 20 дрона са от Курска област. Те пускат средства и от самолети. Тия МиГ-31, които са базирани в Крим, излитат над Черно море и стоят там максимално, колкото им е максималното полетно време, за да може ПВО-то да се е задействало, сирените да са оповестили и хората да тичат по скривалищата. Да са изнервени, да са недоспали, въобще деморализиране на населението. И според наблюдатели това вече си е подготовка за есенно-зимния сезон. Те са набрали над 800 ракети. Руснаците произвели са, натрупали са, попълнили са резервите и се очаква вече по-масирани удари, когато застуди още повече времето. Тоест да извадат от строя по-голяма част от инфраструктурата. В Одеса сега, при тия удари, не се спомена, инфраструктурен обект е бил поразен. И така, продължава войната, но много лошо е това, което се усеща. Не ми е ясно как се справят украинците. Няма подкрепа. Запада просто заспа. В Щатите има борби. Там Байден наистина се бори самоотвержено с републиканците в Конгреса, със своето ляво крило на Демократическата партия, където дългата тъмна ръка на Обама се подава и почват вече инсинуации. Дори от страна на демократите. Малко отклонение ще направя, защото е важно. Почват да твърдят част от демократите, че Байден няма да успее в изборите и затова трябва да бъде друг. И един от другите, може ли представите за кой се говори? Естествено за сега само в ограничени кръгове за Мишел Обама. Представяте ли си? Представяте ли си какъв избор се предлага на хората? Спомняме си, че другата президентска съпруга на Клинтън се опита да стане президент. Стана след това външен министър.
т.е. държавен секретар, както те му казват. И тя е персоналният виновник за гибелта на посланника на щатите в Либия. Не е разрешила на временната намеса на командосите да помогнат. И те са го изгоряли в паник стаята. Просто невероятно. Да, била много амбициозна, била еди каква си, била еди що си, макар че хванаха с някакви документи в компютрите, които ползва, които неправомерно е притежавала. Аз пък това се чуда. Всички тия президенти, дори Байден, да не говориме, цяла баня беше напълнил Тръмп, са секретни документи. Аз не мога да разбера как си позволяват такова откровенно нарушаване на законите. Това е углавно престъпление. Но, да, и за това ще отговаря Тръмп. Но съда в Масачузетс са казали, че може да участва в изборите. Предстои съдилищата в други щати също да се произнесат. И виждате какви възможности за избор. Естествено, спрягат се и други хора и не се знае какво, но не стига, че Байден се бори с републиканците, опитва си да ги убеди бюджета да му утвърдат, да бъде в един пакет помощта за Израел и за Украина. И в един момент и неговите хора. Той беше потушил миналата година един подобен бунт, но сега отново се надига. И те не са много тези хора в парламента, но имат огромно влияние в така наречената сериозна преса, сериозни медии в щатите. Вашингтон Пост, Ню Йорк Таймс, и виждате, че там излизат статии, които пряко засягат антиукраински насочени. От разни измислени журналисти, дошли от Украина, говорили с това, Соня, и посяват семената на съмнението и на раздора. И в тази връзка, очевидно това е обмислено много добре. Чакайте да го обмислено много добре от администрацията на президента Байден. Там, нали, в Вашингтон Пост има колонки, може да се плати там, не всеки обаче, и да публикува. И Байден, чрез своята администрация, са публикували в една такава колонка. Много, много интересно нещо. Насочено както за вътрешна, така и за международна консумация. Въпреки възрастта си, определено е борбен човек Байден. И той споменава, че просто очевидно започва предизборната кампания малко по-рано. И той е заложил на победата на Украина и на Израел. И в своето изложение започва с Путин и Хамас. Сегашната работа на демократическата общност определя бъдещето. Това го казва. И споменава, че основните врагове на момента, които се опитват да всяват хаос в света, това са терористични организации, също така и държави. Това е Путин, споменава го поименно, и Хамас. Но, за съжаление, не са само те. И за да убеди по-прагматично насочените хора, сега ясно, защитаване на демокрацията, но има си хора, които това не ги бърка. Но той споменава. Ние инвестираме в нашата сигурност. И се споменават думите на Чърчил, който през Втората световна война, думите, които той е казал за своите летци-изтребители, които са отбранявали Англия от Луфтвафе на немците. И той, нали, е казал, никога в историята толкова много хора не са длъжни на толкова малко. Тоест, цялата английска нация, цяла Великобритания са длъжни на една шепа пилоти, които
рискуват и губят живота си да защитават Великобритания. И тук той го опосредства към Украйна и разбира се към Израел. Никога не е имало, той това го спомена и от 20 век, миналия век, да почнем от началото, та до сега, когато Русия вече е била значителна сила, не се е появявал политически субект, държава, която да се опълчи сама на Русия и на Съветския съюз. Винаги са били блокове, винаги са били антанти, винаги са били. И ето сега се появи една държава, която сама близо 2 години сдържа една огромна армия, подкрепяна от една огромна държава с неизчерпаеми ресурси. И това той го казва на своите, не само своите избиратели, но и на републиканци и на демократи, че нещата са стигнали много далеч. И Америка като най-силната държава, трябва да направи всичко да възстанови реда в света. И виждате какво се получава. Едно пак отклонение. Освен Хамас, освен Путин, Иран активно подпомага създаването на хаос в света. Видяхте, че така наречените хусити, мюсюлмани от Йемен, които владеят 60% от държавата, не стига, че пускат ракети иранско производство, и то най-съвременни балистични ракети, които се прехващат както от Саудитска Арабия, така от Израел, така от флота на щатите. Тези хора си позволиха да посегнат на един от най-натварените морски пътища. Този през Червено море и Суетския канал. И по най-пиратски начин арестуваха кораб и го закараха в пристанище в Йемен. Като те са си мислили, че този кораб е израелски. Което не променя нещата за чиста проба пиратство. Естествено, те не биха се решили сами да го направят. Иран си стои зад тях. Казва се, че този кораб пътува от Турция за Азия, натварен с коли, че този кораб е британски, пък е нает от Япония, пък флага му, даже аз не мога да повярвам какво прочетох, че монголски флаг. Представете ли си? И чрез гръцки фирми, че някаква голяма... Всичко това се прави, естествено се променят данъци и така нататък. Но всичко си е законно. И някъде си в акционерите на някои от етапите имало някакъв израелски граждан. От екипажа няма нито един израелец. Тази сутрин се чу, че 2 българи. Ама те са от Индонезия хора, там, от онам, моряци. Тази професия, бедните страни се ги наемат за моряци. Гледах имаше един блогър, капитан на кораб. Даже и капитаните на кораби са от Източна Европа, от Азия. Няма американци, няма австралийци, няма западноевропейци. Тоест това е една трудна, неблагодарна професия и си изкарват хляба от по-бедните страни хора. Така, ето ви още един повод световната общност да се намеси много сериозно. И за това говори и самия Байден към своите избиратели и към всички американци, че задачата на Америка е да възстанови сигурността в целия свят. Естествено, той споменава, че те не са сами, че Европейския съюз и другите страни са солидарни и помагат всеки според възможностите си на Съединените щати. Да,
За кораба тук сега погледнах, пропуснах. Значи, Израел също носи щети, защото Ейлат, това е израелско пристанище в този коридор, значи 26 км проток, където могат да се намесват йеменците. И какво следва от това? Следва, че най-вероятно ще се повдигнат застраховките на корабите, които минават оттам. Там е много натоварен път. И израелските журналисти споменават, че това е много вероятно да изиграе лоша шега на този, който го извършил. Защото никой няма да остави да търпи. Това са много пари, които минават оттам. Много пари се губят, много ще се изгубят и вероятно ще се вземе решение по този въпрос. И сега няколко думи да кажем за войната в Израел. Знаете, че вече Газа се контролира от израелските войници, техника, всичко. Но отворени са някои тунели към подземията на Хамас. Установило се, че самата болница Шифа, доказано е, началник щаба на израелската армия е показал и кадри на тези доказателства, че заложниците били в болницата Шифа. Тоест, те са се криели, Хамас, зад болни, зад цивилни и така нататък. И след това, по някакъв начин, дали прооблечени цивилно, дали са успяли да ги изведат. И може би са вече и в южната част на Газа и изобщо няма следа от тях. И някои израелски жители казват, ама влизайте в тунелите, какво се мотаете повече? Военните казват. Да, и те дават снимка на един дълбок кладенец, да го наречеме, долу метална врата. И те казват, добре, ще се спуснем. Те за сега инженери проучват как да се действа в тези укрития, тези тунели. Но знае ли човек отзад дали няма 200 кг взрив, които ще се задейства взривателя при отваряне на вратата, при движение, при какво? Те трябва да се осигурят, защо трябва да дават повече жертви. Сигурно е, че в тези катакомби няма кой да намерят. Всичко се е изнесло. Естествено, най-вероятно има изходи, които са далече от центъра, които са пропуснати и много от хамасовци са се изнесли от там. И военната операция освен че продължава в Газа, хората се занимават много сериозно и интензивно с отваряне на тези тунели, обезвреждане там каквото има и най-вероятно разрушаване след това, за да не могат да се ползват. Но на юг в сектора Газа започва военна операция. Има градове, има бази, които трябва да се прочистят. Няма да се спрат там. И Ясинвар, главата на терористите от Хамас в Газа, за който се предполагаше, че може би е убит, но се оказа, че не е, направи видеообращение с някакви невероятни искания към израелското ръководство. Да се спре първо за 5 дни военната операция. Спирането за 5 дни на военната операция е немислимо за сегашните условия. Първо, ще се изгуби темпа. Второ, много трудно почва възстановяването на тази операция. Трето, безопасността на войниците се поставя под съмнение и се дава възможност да се прегрупират оцелелите от Хамас. Затова няма за никакви думи
по този въпрос. И какво е другото искане, което е невероятно? Ще бъдат освободени заложниците, когато Израел се изтегли от ивицата Газа и възстанови абсолютно всичко, което е разрушено. Което и сега да помислим. Израел губи 1400 убити. Организира акция за унищожаване на Хамас. Съгласява се на тия условия, изнася се и оправи инфраструктурата на Палестина. И остават разходите, остават жертвите, остава авторитета и какво се получава? И Хамас печели. Хамас печели от цялата история. И не се знае, ще изпълнят ли обещаното. Значи към 1 часа се очакваше. Те се съгласили за няколко часово израелците прекъсване на огъня. И са прекъснали бойните действия, но минава уречения час. Никакви контакти с Хамас. Бяха им казали, че и други условия, но ще пуснат 50 деца и жени. Което не се осъществи. Естествено са почнали отново бойните действия. И един много интересен факт научих слушайки един израелски канал. За сега това не се в Израел говори открито, но човека, който той е блогър, каза, че аз не съм нито държавен служител, нито никакъв и не ме притеснява това, което ще кажа. Тоест, една от целите на Хамас е била за вземане на един от ядрените реактори в централа, която се намирала на 60 км от пробива на хамасовци на границата. Тоест, ако пък те са превзели, там има охрана, но представете си, втурват се 100 човека с гранатомети, с картечници, автомати. Та охрана може като другите да е придремвала. И представяте ли си, ако бяха заели и един реактор? Не стига заложниците, ами целият свят или поне региона заложник на исканията на Хамас. Това е. Може би тая версия ще се потвърди допълнително, но това е което разбрах само от един източник, но беше ми интересно и аз реших да го споделя с вас. На север границата между Израел и Ливан става много напечено. Вече си почва пълномащабна война. Хамасовци обстрелват с ракети, противотанкови средства, с големокалибрени картечници, с оръдия, каквото се сетите. Израелците им отговарят. Даже нанасят и превентивни удари. Израелците всячески се стремат да избегнат войната на два фронта, но очевидно заповедите към Хизбула вече са се променили и те се активизираха. И очевидно ще се вземе решение и да се започнат мощни авиационни удари срещу местата на базиране на Хизбула, което също е недобре. Тоест, войната се разраства. Галан, министърът на отбраната, е споменал, че Хизбула плаща вече. И това е възмутило гражданите. Те казват, с какво плаща Хизбула? С смъртта на войници, които въобще не ги интересуват техните бойци, с чужди пари, чужди оръжия. Ние плащаме, казват израелците, с кръвта на нашите бойци, с това, че на около 10 км навътре в Израел
от северната граница е пустиня. Всичко е евакуирано. Няма никой. Нищо не работи. Това естествено нанася изключително големи щети на икономиката и изобщо на живота в Израел. Така че те са много възмутени от това, че е казал, че той вече плаща Хизбула, нали, организацията. Тоест дават жертви, нали, харчат скъпо оръжие и така нататък. Но както самите те казват, въобще не ги бърка тая работа. И е много вероятно съвсем скоро да чуваме, че са започнали авиационни удари по Ливан. Но предстои да видим. Надяваме се да не се стигне до това положение. Така. И се връщам, тук виждам, съм си отметнал. Хамас обещават да се повтори 7 октомври. Значи тия хора не ги бърка разрушенията, жертвите и така нататък. Те си искат своето. Да убиват и да са на върха на вниманието. Естествено, това сами не могат да го постигнат. И Съединените щати, самия Байден споменава, че те преди войната са говорили с министър-председателя Нетаняху. И са имали, това е още значи, по-рано, защото на Г20 се предложи този новия път на Куприната, индийския път. И точно това е била идеята на Байден. Да се приобщи арабския свят към икономиката на Азия и на Европа, в по-голяма степен, разбира се, те и сега са свързани, няма начин. И това очевидно е било това начинание, значи от Индия, през Червено море, Саудитска Арабия, Израел, пристанищата му, Гърция и Европа. Обаче, на кой не е изгодно? Не е изгодно на Китай, не е изгодно на Русия, не е изгодно на Иран и на кой? На Турция. Турция съвсем целенасочено на Турция беше показан жълт картон. Докато китайския път на Куприната минаваше през Турция. Но този не. Това е едно предупреждение към Ердоган, който не се спира, опитва се да седи на два стола, обвинява всеки го. И той се опитва да бъде на гребена на вълната. И Байден казва, да, трябва да създадеме палестинска държава. Добре, де, това още 47-8 година е взето решение. 2 държави, като по-голямата площ от това е дадена на Палестина. Но по едни или други причини, и то едните и другите причини са в съседните арабски страни. Те не искат създаване на палестинска държава, а искат една, всеки иска да ги привлече към себе си и да ги манипулира, да ги управлява. И кой ще бъде шеф на тази държава? Не е сигурно и това е един също голям проблем. Но, очевидно, силите, които са заинтересовани от това, са решили, след като се прочистят движенията Хамас, Хизбула и те са една плеяда други, които се крият зад Хизбула и Хамас, след като се нормализира положението, наистина да се създаде една държава, Палестина, и която вече да си развива, да не живее само палестинците, да не живеят само от помощи, ами да създадат една държава. И да видят как е да функционира държава. Това е, това е целта на Байден и, разбира се, Нетаняху. Дори да не е Нетаняху след войната, който и да е министър-председател, тази идея няма да отмре.
И видяхте, че на съвещанието на Лигата на арабските страни нямаше някакво говорене срещу Израел тотално. Да, обвиняваха ви в това, но съвсем кротичко. Даже много от страните казаха, че те няма да променят дипломатическите си отношения. Саудитска Арабия заяви, колкото изненадващо да звучи, че ще продължат стъпките към сближаване икономически с Израел. За тях това също е много важно. Петрол, обаче да се развиват и другите неща. И се казва, нали, пак от Байден, че Израел и Украина са два фронта на една система. Тоест не може да се пренебрегне единия фронт за сметка на другия. Трябва да... И той за това не желае да приема отделно помощта да се гласува за Израел отделно за Украина. Бори се с зъби и ногти това гласуване да бъде общо. И да, те споменават, че Газа и Западния бряг трябва да са единна държава. И като демонстрация, контрадемонстрация на всички тези изстрелвания на ракети от страна на руснаците, гмуркания на подводници, какво ли не, бе демонстриран новия развитието на стелт бомбардировача Б-2, Б-21. Освен това, беше пусната пробно, естествено макет, но беше демонстрирана нова свободно падаща ядрена бомба на Съединените щати. И за пръв път се спомена, че, нали, избухвайки в центъра на един град, на момента 300 000 души си заминават и така. Те намекнаха за това, което нон-стоп говорят руснаците. Ще изпепелят щатите, Ню Йорк, Вашингтон и така нататък. Те казаха, че също може да се изпепели, ако ще се изпепелява. Но аз се мисля, че това си е сплашване и на тези, и на тези. И един от основните виновници и подстрекатели на тези събития, Китай, очевидно прецениха, че може би са малко по-далеч стигнали, защото икономическата криза и финансова се развива много здраво при тях. И да поговорим за следствията от срещата на Си Цзинпин с Байден в Сан-Франциско. Двете страни се бяха готвили упорито и сега отзвуците са от нищо не стана до постигнат значителен напредък. Кое е видимото? Видимото е, че, както се казва, размениха си телефони. Нали, накараха и военните си разменят и те телефони. Тоест възстановиха връзките. Тези връзки се беха разпаднали, а това е много важно. Но тези връзки се разпаднаха, когато Нанси Пелоси посети Тайван. Още тогава си мислех за какво ли им трябваше това. Но според злите езици Нанси Пелоси трупаше тогавашния спикер на долната камера на парламента дивиденти, защото пък нейният мъж нещо бил сгафил с закона. Тоест, увеличавайки влиянието си, тя се е мислила да облегчи това положение. Но, видя се, че не е добре да се дразне. Все пак Китай е една голяма, силна държава. Борят се за първа икономика. Не са, разбира се, и няма да бъдат, но не са за подценяване. И тази среща в Сан-Франциско, ако не е друго, поне това беше положително, че при някакви екстрени, непредвидени проблеми и председателя на китайската компартия и президента на щатите могат да вдигнат телефона и да кажат: слушай, няма проблем, грешка стана. Или пък да, и военните също. Това е един голям напредък, т.е. това не е напредък реално, а връщане към едно старо положение. От
преди една година. Така че това е нещо положително. Също се говори, обаче това вече не е сигурно, в кулоарите, инсайдери и така нататък, че Съединените щати са дали обещания за известно облегчаване на блокадата с технологии и така нататък, подобряване на търговията, което е жизненно важно за Китай. Но пък от тях се иска, нали, малко да дръпнат ръчката. Помощта на Русия в войната с Украйна да бъде прекратена, а тя е много осезателна и въобще е такива приятни неща. Сега, доколко това ще се осъществи, предстои да видим. Но ви казах, че най-малкото е това, което е положителното. И сега нещо, което Байден каза пред журналисти, че Си Цзинпин е диктатор. И той винаги го е казвал. Сега друг е въпросът, че няма. Обаче го пита журналист. Смятате ли, че е диктатор? И какво да каже? Той допреди е смятал, сега пък не смята. И сега би могло стареца да завърти нещата някакси. Можеше да не го каже, защото след като каза, че е диктатор, но после замазал. Така държава няма как да не е диктатор и така нататък. И китайските средства за информация са изразили, естествено те не от себе си, от управляващите, силно недоволство от тези думи на Байден. Това според мен е така едно недобро обмисляне на нещата. Или може би изпускане, да кажем. Сега не може да го поканиш да говорите той, но и като си тръгвате диктатор. Верно, диктатор е сега, ама изчакай малко. Той знае какво мислиш за него. Така, в такъв смисъл Байден Си Цзинпин, според мен, беше положителна срещата. Въпреки, че ние не знаем за какво са се разбрали. Това, което се разбра, мисля, че дава така надежда за положително развитие. И пак се връщам на Украйна. Зеленски в поредното обращение към нацията казва: без поддръжка на Запада не ще се наложи да отстъпим. Трябва да приключиме войната, искаме мир. Буданов, шефа му на разузнаването, и той казва: трябва да приключваме. Човек не вярва на ушите си. До вчера се говореше, че никакви преговори, сега трябва да приключваме. Обаче защо? Защото те свършиха снарядите. Свършиха боеприпасите. А уния получават доскоро бяха 2 милиона получили снаряда 122 и 152 мм. Основните калибри на съветската система. Орадейна. Съветските орадейни системи сега има и по-малки, но това са, които се използват мощно на полето на боя. И виждате, активизираха се руснаците, не жалят изобщо боеприпаси. 2 милиона да ти дойдат така, а те сигурно вече са още дошли. Това е информация от преди около седмица-две. А Запада, ние нямаме. Великобритания, за моя изненада, те бяха толкова активни, казват: ние вече нямаме какво да дадем на Украйна. Всичко, каквото можахме, дадохме. И какво правим сега? Всички осъзнават, че една победа, макар и частична, на Путин, нанася минимум репутационни загуби на целия Запад, включително и САЩ. Значи, това оттегляне от Афганистан аматьорско ще им се стори като пионерско тържество. Никой вече няма да има доверие. Ама никой. Тези, които се колебаят, които те наричат дълбокия юг, ще кажат: какво ще разчитаме на тях? Почнаха подкрепят, сега се оказа, че няма ли. Като нямате, разчитали сте на
авиационната... Дайте им бе, от кога ги мотате с тия F-16? Мотаете, извинявайте. С F-16 имат изключително много авиационни боеприпаси. Те път така сметнали си били войната. Пък тя се оказва, че може да бъде и друга. И сега 20 души били обучени. Хубаво да 20-20. Дайте там на първо време 20 самолета. Да почне с нужните боеприпаси. Това също ще помогне. Вярно, че имат нужда от по различни изчисления между 100 и 200. Някой пък казват 400 самолета сега. Между 100 и 200. Запада има тия възможности да предаде тия самолети с нужните боеприпаси. Да, най-вероятно няма да са дори блок 50. Блок 30 ще са. Ема какво от това? Те си имат боеприпаси. Достатъчно. Имат средства за поражение, без да влизат в зоната на пела на противника. Това би било решаващо за войната. Но и това. Докато Байден се бори там в парламента, европейците не знам с какво се борят. Шолц се среща и се обяснява на Ердоган. Ердоган пред него нарича държавата Израел, която е демократична, ги нарича терористи и така нататък. Защо Шолц не предаде, макар че те се доближават вече по стойност на помощта до щатите. Представяте ли си, немците? Много неща дадоха хората, но те са на топа на устата. Америка е далече. И защо, се питам, тази ракета Таурус не се предаде на Украйна? Биха се свършили доста работа. Та в момента Украйна се намира в едно трудно положение. Не стига друго, ами в тия левичарските медии в щатите мощно се излива, да не кажем помия, но недобри неща се пишат за Украйна. И хората, подкрепата се разколебава. Така че много се усложниха нещата в украинската война. И хората се съпротивляват. Фронта реално не се променя. Даже и направиха един пробив долу на източния или левия бряг на Днепър. На издихание с боеприпасите си. Може да отречеме умението и героизма на хората. И на украинците имам предвид. Става интересно и в Казахстан. Въпреки натиска, посещението на главата на Русия знаеш ли го кой е сега? Някой от двойниците или кой? Но посети Казахстан. Това беше средство за натиск. Но след това се оказа, че започват да затварят някои руски канали казахските власти. Което е много важно, защото там има много мощна руска диаспора. Голям от 20 милионното население, няколко милиона са руснаци. И това си им е проблем на тях. И за да се намали въздействието на пропагандата, започват да затварят руските канали. Но не може да отречеме, че на ръководството на Казахстан е много трудно за такива действия да предприема. Защо? Защото те изнасят петрол през Новоросийск, през Черно море. Така са си направили нещата и съвсем малки количества, сравнително малки, през Каспийско море. И сега ще ли да правят тръбопроводите, но за това се иска време. На тех все пак бюджета им се пълни и от този петрол. Те винаги могат да ги притиснат. Има много руски фирми, които работят в Казахстан. Въобще все още са изключително много зависими и най-вероятно затова са внимателни в действията. Опитват се да не е много рязко, но така или иначе става рязко. И не може да не споменеме с две думи само. Финландия, една малка, но сериозна държава,
върви стъпка по стъпка към прекратяване на физическите контакти с руснаците. Тоест, те забраниха колите с руски номера, забраниха скоро велосипеди да се влиза от Русия в Финландия с велосипеди, а сега са затворили 2 от КПП-тата, като идеята да продължат с затварянето. Тоест да ограничат максимално достъпа на руснаци до финландска територия, защото самия министър на вътрешните работи казва, вече са много. Дошли са да търсят хубав живот. А знаете, те отиват там, обаче си носят своето. И почват демонстрации, почват искания, почват такова. Все още няма да започва, защото война върви. Тук виж ги върнали и ще ги вземат на фронт. Но Финландия е последователна в своите действия. Както е последователна, между другото, и Унгария. Очаква се скоро да се поканят за разговори няколко страни. Между тях е с Евросъюза, да. Между тях е и Украйна. Но Унгария каза не. Украйна не е готова за членство в Европейския съюз и те изреждат много причини. Естествено, Орбан изпълнява задачите на своя ментор Путин. И за Русия е неприемливо Украйна да стане член на НАТО. И унгарците казват да, с Грузия, извинявам се, не на НАТО, да започнат преговори за Евросъюза. Унгарците казват да, с Грузия може. С Грузия може. С Молдова също може. Но за нас най-важно е да се ускорят преговорите с кой? С Сърбия. Техните първи приятели сърбите. И за нас, казват унгарците, е най-важно също, е много важно също, Западните Балкани да бъдат поканени. Но не и Украйна. И като стана този въпрос във връзка с решението на българското правителство да се увеличи таксата пренос с 20 лева на определено там количество газ и на едно скорошно събиране на министър-председателите на Македония, Република Северна Македония, на Сърбия и Унгария. Те остро реагираха срещу България и казаха, че ще поемат, заедно ще се борят срещу това, т.е. срещу нас. И ще отнесат нещата към съда на първо време. След това сигурно ще предприемат ответни мерки. Значи ние нямаме право да си защитаваме икономическите интереси. Евросъюза, като направиха разчети, подкрепиха това решение. Но те пък ще ли да изгубят? Защо пък те да изгубят? Тази такса пренос е нормално да се плаща от Газпром. И така. Унгария също последователно работи в интерес на Русия. И създава, те беха първите, които казаха, че няма да подкрепят 50 милиарда помощ, които Евросъюза решава да отпусне на Украйна. И виждате какво става. Украинците остават без помощ. Естествено. Тук резерва, там резерва нещо, но виждате, че той ги блокира. И става много сериозно. И Зеленски, отново се връщам на него, в едно от изказванията си пред публика, каза, между другите неща, че разузнаването предупреждава за възможен конфликт на Балканите. Т.е. по подобие на Израел да се провокира конфликт. Спомняте си, че беше провокиран един конфликт между Косово и Сърбия, който беше потушен. Но не се спират хората, които ги провокират тези конфликти. Сега не знам дали ще е този отново в Косово или някъде другаде. Но
според разузнаването украинското, Зеленски съвсем официално го заяви, има опасност за избухване на някакъв проблем на Балканите, което вече става много, много страшно. 3 конфликта. Очаква се и в Азия да се провоцира един такъв конфликт. И става въобще неприятна история. Надявам се здравите сили да успеят да предотвратят. Предполагам, освен украинското разузнаване, и други хора имат тази информация и ще се опитат да предотвратят тези нежелателни неща. Това е, което имах за днес да ви кажа. Ако сте доволни от това, което научихте, моля, лайквайте и се абонирайте за моя YouTube канал. Освен това, споделяйте. Нека информацията стигне до повече хора.